Днес ще ви покажа как да правите ето тази страхотна плетка, която е много въздушна, подходяща е както за летни аксесуари, така и за различни плажни наметки, блузки, потници, топове. Използвала съм прежда Барселона, която е много приятна на допир, памучна с една нишка ламе, която придава един страхотен дискретен блясък. Има я в доста цветове. За целта ще използвам кука четворка. Правим си четен брой синджир бримки. В случая за тази проба ще направя 20 синджир бримки. След това за първия ред ще бъде целият смисък пълнеж, като започвам от втората бримка след куката. Ето е първата, това е втората. И така до края на реда. Така завършваме първия ред. За втория ред правим една синджир бримка, обръщаме и след това правим висок пълнеж в същата първа бримка. Правим една синджир бримка, но и отново висок пълнеж, но не в следващата, но не в първата, а във втората. Пропускаме една бримка. И така до края на реда правим една синджир бримка и правим висок пълнеж, като пропускаме една и правим високия пълнеж в следващата. Ето го и втория ред. За третия ред отново правим нисък пълнеж и така редуваме тези два реда. Нисък пълнеж и висок пълнеж. Нисък пълнеж, висок пълнеж. За третия ред отново правим една синджир бримка, обръщаме и започваме само с нисък пълнеж, като първият е отново в самата първа бримка. Втория нисък пълнеж е в свободното пространство. И така редуваме. Нисък пълнеж в свободното пространство. До края на реда. Следващия ред продължавам отново с синджир бримка, обръщам и след което правя висок пълнеж в тази същата първа бримка. Правя синджир бримка и отново пропускам едно и правя висок пълнеж в следващата бримка след пропуснатата и така до края на реда. И редувайки тези два реда, можем да достигнем ето този страхотен ефект, който е подходящ сега за летния сезон. Много въздушна плетка и става също и за начинаещи плетачки, които
биха искали лесно и бързо да си направят нещо свое.